Ето втора част, която ви обещах. Как отиваме в рождения ден на дядо ми. Айде сме вътре. И така, приятели, вече съм вкъщи в горния етаж, а долу дядо ми, чичо ми, баба ми, всичките ми роднини са долу и се приказват. За тези, които не знаят, аз съм Нанси, а това е братовчетка ми Верджи, която ме помоли да участва в видеото и до края на видеото, надявам се, тя да е тук. И така, след 5 минути пак ще се включа, сега отиваме додолу. И моята братовчетка иска да ви каже нещо. Между другото, хора, искам да ви казвам, че дядо ми става на 54 годишен. Да. И бай, хора, после дядо ми като духа свещите, пак ще сме заедно. Бай-бай. А това е моята прекрасна братовчетка. Целуни ма малко. Говорим и не се съдим. Да. Аз ли? Да. Добре. Говорим и без да се съдим. Понякога много ме нервираш и даже искам да те бия, но не мога. Говорим и не се съдим. А знаеш ли кой ти скъса новото яки? Аз. Наистина ли? Мале! Говорим и не се съдим. Ти си. Някога, когато спава при баба и ти и аз, понякога, когато спим, ти ми взимаш целия юрган и аз оставам в студа и много се нервирам. А знаеш ли ви, като от вашия клас децата, като искахте да отивате в едно шоу, знаеш ли кой ви иска са билетите? Вие. Аз. Говорим и не се съдим. Знаеш ли кой ти изчупи телефона? Аз. Ти. Говорим и не се съдим. Знаеш ли кой ви щупи прозореца? Аз. С топката. Да, и после... Говорим и не се съдим. Говорим и не се съдим. Знаеш ли кой ти изцапа маратонките? Кой? Аз. А знаеш ли кой ти открадна спестенията? Ти. Аз. И ето на дядо ми тортата. Машната торта на баба. Довиждане, приятели, това беше от нас. Бай-бай!